Лошото прави и цветни декорати и всякакви видове ефекти на монтаж. Да, не знаеш. Това ти спори, това е кухинка по врата и так. Ето и човека от Люлин до Красна Поляна. Да, реши още едно шишенце. Ще си по-добър? Ще пренадувам. Ще си мислите, защото сте сухи. Нарте. О! Ще съм приво с двете. Майко, ти ми нарте. Добре, ти ми нарте.